И от днес е активен 41-я ген ключ. Днес ще поговоря малко за него и всъщност той е доста специален, защото е част от моя личен по-генетичен профил. Ако ти вече си направила своя профил, също знаеш дали 40 единицата е част от профила ти. Но както казах и в началото на поредицата на тези видеа, не е важно дали е част от твоята поредица или не, понеже ритъма на мъдростта, който следваме в тези видеа, също говоря за енергийната матрица на целия свят, на човечеството, тук и сега и в момента. И за това няма значение дали го имаш или не. Този период, в който е активен 41-я ген ключ, всъщност е много подходящ ти да обърнеш своя фокус върху тези теми, твоя живот, в теб самата. Ако намериш нещо, което е необходимо да трансформираш и да промениш, да го направиш. И след като преди 41-я ген ключ беше 60-я ген ключ, където търсихме баланса между духа и структурата, идеята за реализиране нещо и начинът, по който тя ще бъде реализирана, всъщност идваме до 41-я ген ключ. Защото 41-я ген ключ е началото. Началото на всичко. Смята се, че от енергийна гледна точка, от началото на този ген ключ всъщност се сменя енергията на годината. И след като мине, нали, започне да действа този ген ключ, започва да се усеща каква ще бъде всъщност цялата тенденция или цялостното усещане за следващата година. Това много хора, които познават системата ген ключове или Human Design, чакат да дойде 21 януари, за да усетят каква ще бъде енергията на годината, която предстои, за да могат да си правят плановете от тук на седне. Както нали казахме в 60-я ген ключ, структурите, системите, процесите е необходимо да служат на идеята, заради която са създадени. И сега от 21 януари, идвайки 41-я ген ключ, ако ние усетим, че нещо в живота ни, някаква сфера от живота ни, някаква тема от живота ни, вече по някакъв начин се задушава или се ограничава от даден начин, по който ние го случваме това нещо в живота си, сега от 41-я ген ключ ние можем да получиме тласъка, импулса да направим промяната. Знайки вече, че, както повтарям го, че структурата тя служи на идеята, за която е създадена. Нашия живот, нашето тяло, всичко служи на идеята на нашия дух, на нашата душа, не на нашето съзнание. И 41-я ген ключ ще бъде активен от 21 януари до 27 януари. Пред себе си виждаш ключовите думи в самия ген ключ, сянката на фантазията, дарвата на предчувствието, сетивото на проявлението. Виждаш и нали, животните, които отговарят на всяка една от тези вибрации. Повтарям само, ако за първи път нали, си влезнала и попадаш на това видео, че в началото на този плейлист има обяснение какво е ритъмът на мъдростта на ген ключовете, за какво ни помага той, а в друг плейлист можеш да видиш повече за системата ген ключове, защото аз сега няма да обяснявам какво е ген ключовете, какво по-конкретно ни дават. Може да направиш в друго видео. Само ще кажа, че сянката е модел на поведение, който е негативен. Фантазията, дарбата е позитивния модел на поведение, стихито е божествения модел на поведение. И всъщност, виждайки, че физиологията на този ген ключ е свързана с надбъбречната шлеза, ако ти имаш проблеми с надбъбречната шлеза, можеш да видиш дали нямаш някаква тема с 41-я ген ключ, по-скоро с сянката на фантазията. Както казах, нали, този ген ключ е изключително важен за мен. Той е моята житейска мисия. И много от нещата, които ще кажа, те са преминали многократно през моето съзнаване. И всъщност историята на 41-я ген ключ
всъщност ни показва как нещо в света успява да се реализира, как новото идва в нашия свят, като импулс, като енергия и всъщност показва как то спира и как не идва или дори да дойде е по някакъв изкривен начин. Защото 41-я ген ключ е стартиращия кодон. Това е единственият стартиращ кодон на нашото ДНК. Иначе казано, ако не се задейства 41-я ген ключ, няма как да се случи нещо ново. И тук по-скоро важното е да се задейства по правилния начин. Защото когато ние сме в ниска вибрация, страх ни е, боли ни, изнервени сме и всички други състояния, които ни държат в ниска енергия, в ниска вибрация, този ген ключ, когато се стартира, той се пречупва през сянката, през фантазията. И най-вече, и най-лошо би казал, че си остава там. Защото всъщност целта на 41-я ген ключ и това ново, което идва, е ние да еволюираме като човечество и като хора. Това е основната причина да идват нови неща в нашия живот, нови неща в нашия свят, за да може да има тази еволюция. Може би знаеш, че ако ние не се развиваме или не еволюираме, ние деградираме, ние се разпадаме. И това е идеята на този ген ключ. Обаче, когато той се прочете по грешен начин, когато ние сме в тази ниска вибрация, се отключва сянка на фантазията. И вместо ние да имаме стремежа да се развиваме и като индивиди, и като човечество, ние започваме да чувстваме много голямо, силно напрежение да бъдем щастливи, да задоволяваме нашите желания. И, и това може би е сянката, която е отговорна мисля, толкова упорито ние да търсиме щастието в живота и все да не може да го намериме. И то е едно такова парадоксално, понеже тази енергия от една страна ни кара да искаме да сме щастливи на всяка цена, бъдвайки нашите желания. Нали, разбирате, ние ще бъдем щастливи, ако си сбъднем желанията. И от друга страна прави невъзможно това да се случи. Защото фантазията сама по себе си не е нещо лошо. Защото когато ние си се размечтаем за нещо, почваме да си представяме нещо, то ни харесва и е част от нас, и той е много силен купнеш от нас, той все едно, не все едно. Тази силна представа събужда в нас енергия, която ни кара да се задвижиме. В повече случаи понякога, нали, може нали, да сме от този тип темперамент и характер, който си мислим, че това не е възможно и си стоиме само в мечтите. Така че те се случват две неща. Или стоиме само в мечтите си, защото нещо вътре в нас ни казва, че това, което ние си представяме и си мечтаеме, сме неспособни да го постигнем, защото сме прекалено възрастни, прекалено млади, прекалено слаби, прекалено дебели, прекалено бедни, прекалено богати, прекалено мъж, прекалено жена. Нали, може да има всякакви неща, които нашия му казва. Просто не знаеме, нали? Нещо в нас ни казва, че не може да стане и не просто си фантазираме за него. И някакси се пристрастяваме към самата надежда. Тоест някакси става така, че за нас ни е по-хубаво просто си мечтаеме с него и да се надяваме, че то ще се случи някой ден, чакайки така нещо да падне нали, отгоре. Или да дойде красивия принц на бял кон или там някой друг, за да ни спаси. И тази надежда става пристрастяваща и става толкова, толкова приятна, че ние просто стоим. Може да го виждаш и колективно ниво. Как има някаква ситуация, която не ни кара да се чувстваме добре или сме кинали в нея като човечество, като народ, вместо всеки един да започне да прави действия, за да може да излезем от тази ситуация или да бъдем визията, която ни си иска да бъде, по-скоро стоим и чакаме някой да ни спаси.
Ако бъдеш честна, нали, пред себе си, сигурна съм, че ще поне заведнъж, когато просто си седяла и си чакала нещо отвън да дойде да те спаси. И ти било достатъчно едва ли не да стоиш и просто си го мечтаеш. Много често и филмите, които гледаме, според мен, са това бяг от реалността. Но да кажем, филмите са, нали, има начало, има и край, въгасме телевизора, лаптопа и те свършват. Но когато една фантазия се загнезди в нашата глава, много по-трудно успяваме да натиснем червеното копче и да я спрем. И тя продължава и продължава да се върти в нашата глава, но само в нашата глава. То това е основният проблем, че се върти в нашата глава. Другия вариант, който се развива в фантазията е, че ние толкова много си харесваме фантазията, образа, опаковката, представата ни, нашата фантазия, как да кажем, къщата е точно на два етажа. Тя има точно такъв двор, тя има точно такива мебели. Толкова се привързваме към дадената ни представа в главата и се опитваме на всяка цена в реалността да направим, да постигнем тази фантазия точно по този начин. И ако тя не стане по този начин, ние сме разочаровани и продължаваме да натискаме, да натискаме, да натискаме. И то не става. Не разбирайки, че фантазията, мечтата, всъщност, когато тя се заражда вътре в нас, в нашия ум, идеята ни даде началния тласък, началния стимул да направим първата крачка. Защото на стартиращия подъм е да се направи първата крачка към това, което ние желаем, към това, което ни вдъхновява, това, което ни пали, това, което ни дава спокойствие, към това, което ни кара да се чувстваме живи, ще го кажа. Да направим първата крачка, да мога да пробиеме завеста между нематериалното и материалното и да тръгваме напред. Това е основната идея на 41-я ген ключ. Не да ни даде цялото решение, да ни даде целият план как да бъде направено. И ако ние твърде много се а, копчим в конкретната представа как точно искаме да стане нещо, ще бъде невъзможно да стане. И тогава пак вървиме в един омагьосан кръг, в който продължаваме да не сме доволни, продължаваме да не сме щастливи и продължаваме да мислиме, че щастието е някъде там в далечината, когато ние успеем да постигнем точно това, което е в нашата глава, в нашия ум. И пак някакъв вид, по някакъв вид, това е пак пристрастение към надеждата, че аз все пак ще успея да направя стъпката, нали, ще стане нещо в бъдеще, което ще случи това, което нали, си представям. И за това много често тази сянка ни държи в един такъв омагьосан кръг, в който ние просто мечтаем, разочароваме се, мечтаем, разочароваме се, докато съвсем не изгубим своята енергия. Също така се казва, че 41-я ген ключ е много свързан с храната, с енергията, с депресията. И всъщност, ако ние имаме липса на енергия, а пък няма много, кой знае какви причини да е така, лесно изпадаме в депресия, много ядем, малко ядем, може да се замислим, дали не е свързано нещо с тази, нали, с този модел, с начин, по който ние не реализираме нашите мечти. Защото единствената разлика между геният и не геният е, че не геният просто мечтае, а геният проявява. И пак ще го повторя, защото може някакси да минало покрай теб, че основната цел на фантазията или на мечтата ни е да ни позволи да направим първата крачка към нея. И след това е необходимо ние да сме достатъчно отворени, да може чисто визуално тя да се видоизмени.
Да запомниме, че е важен импулса, който първоначално е задействал този целият процес вътре в нашата глава и тези образи. Ако става въпрос за любов, защото тук нали, идва, любов, нали, идва мечти за перфектна романтична връзка, за перфектния дом, за идеалната кариера, нали, за всичко, което нали, така е възвишено и много, много, много голямо за нас. И ние чертаеме тези картини и примерно в моя купнеж за връзка, за партньор, който той е активен, както се помня, нали, съзнателно от ранна тинейджърска възраст, моята глава е имала толкова големи подробности, това как ще стане, как ще се срещнем, той как ще ме погледне, той как ще изглежда, а после какво ще ни каже, как ще се развие. И много дълги години, десетилетия, мога да кажа, че съм гледала света през тези очила и съм търсила тези обстоятелства, това изглеждане. Даже мога да ви кажа, че сега имам връзката а, и партньора, който така съм мечтала и е купняла, нали? Защото аз като съм си купняла тези неща, съм искала да се чувствам по определен начин, да се случват определени неща като случки, като действия. И то всъщност не е толкова важно къде точно ще се случат. Мъжа дали е 1,95 м, 1,75 м или 1,65 м. Дали е с кафяви или сини очи, няма значение. Всъщност моето чувство на взаимност, на партньорство няма значение тези неща. Тоест усещането идва от друго. Но аз толкова много дори несъзнателно съм се вкопчила в тази представа, в тази фантазия, че мога да ви кажа, че аз за малко сегашният партньор, още в началото на нашите взаимоотношения, за няколко пъти да го отхвърля. Тоест, още самия зароди, защото нали, нещо визуално не е на моята фантазия, моята представа, моята идея какъв трябва да са определени качества. И така, на два или три пъти, защото не се запознахме в социална мрежа, така да го изтрия, да му кажа, бе, не се занимай пич с мен, няма смисъл. Някакви такива неща. И тогава, може би, дарбата на 41-я ген ключ, дарбата на предчувствието, а, някак така много внезапно в мен се иска, как му се изпраща, каза, не дей, изчакай малко, не дей така. Защото дарбата на предчувствието означава, че ние действаме към нашите мечти. Ние ставаме много по-чувствителни към различните възможности в нашия свят, в света около нас, в живота ни. Възможностите, едно, ние да реализираме нашите мечти и възможностите ние да еволюираме, ние да преживеем различни неща, за да може да еволюираме, защото това е основната причина да се стартират нови неща. Друго, което е характерно за дарбата е, а, че всъщност ние много по-лесно се включваме в едно такова морфологично поле, където има много информация. Дай само довърша тази история. А, да ви кажа, че откакто съм с този човек, а, някак си моите въпроси представи в главата ми спряха. Много е интересно. А, дори почти не ми се случва да си представям някакви неща в бъдещето, какво ще ме направи щастлива, нали, свързано с моите отношения с него. То е, в- то е нещата са тук и сега. Аз съм щастлива тук и сега. И предчувствието е нещо, което тази дарба те кара наистина да си тук и сега, защото възможностите, които имаме, са тук и сега. И отново ще прочета с, ще прочета изтикнатия характер на този ген ключ и реактивния характер на този ген ключ. Аз малко ви обясних, но когато това ми ще стане много по-ясно. Защото тук е важното, когато ти говоря за сянката, ти по-скоро да можеш да се разпознаваш, да се хващаш, кога си в нея. Не защото нали, това е нещо лошо, защото да се обвиняваш, а когато ние успеем да се разпознаем, че сме в сянката,
пак казвам, да може да кажем, аха, има нещо, което ме е страх, има нещо, което не съм се задоволила, или има нещо, което не желая да почувствам. Да разбереш кое от тези три неща и какво точно е и да работиш с него. Ако има някакъв страх, да кажем от действие, защото това е ген ключ, който е свързан с действие, с показване. Нали, както как това е свързано с новото, непознатото и много често нали, в дарбата, за да мога ти да си проявиш мечтите, ти трябва да ги кажеш на глас, трябва да ги покажеш, трябва да ги заявиш пред други хора. А нали се сещаш, че много често, когато е нещо ново и непознато, може би ще има хора, които ще кажат, бе, ти луда ли си? Какво е това? А, и това е някакво такова, че само се разговаш и му се уязвим. Но като се замислиш, кое е по-важно? Да изпиташ момент на болка от това, че някой не е разбрал мечтата ти или по някаква причина е реагирал негативно, или никога да не осъществиш мечтата си и само да стоиш на надеждата за тази мечта. А пък ако наистина имаш 41-ви ген ключ в този профил, казвам ти го от личен опит, ще има нещо вътре в теб, което ще бута, правиш някакви неща. А, и когато не успееш да ги направиш или не успееш да се задвижиш поне, не е готино разочарованието. На моменти, в които нали, дойде предчувствието, аз съм имала много такива моменти, в които просто предчувствам нещо. Не е нужно да се питам, аз просто го знам, че то се случва. Не говоря, че има моменти, в които просто факт някаква информация, защото се намирам някакъв след някакви хора и аха, добре, също няма обяснение, но аз вече го знам. Така че да те върна на потиснатия характер. Значи потиснатия характер, четовод, може да станеш по-наясно, се разпознаваш кога си там, за да може, пак казвам, не да се обвиняваш, а да мога да задаваш въпроси и да работиш със себе си. Потиснатия характер на 41-та сянка е свързан с мечтането като средство за бягство от живота. Тези хора имат намерение, което се ръководи от фантазия. Те наистина не живеят в реалния свят. Каквото и да им кажете, те ще го интерпретират през призмата на своята мечта. Такъв тип хора всъщност не искат да бъдат те не искат да сбъднат мечтата си, а са пристрастени към вътрешните светове, които са създадени от техния ум. Те се водят от един дълбок вкоренен страх, който ни им позволява да имат нормални човешки взаимоотношения. Тази замечтаност често се проявява като летаргия, която постепенно води до срив на енергийната система в тялото. По-точно кръвоносната и храносмилателната система. Единственият начин да се измъкнат от умствения си цикъл е като започнат да проявяват мечтите си в реалния свят. Реактивен характер, хиперактивен. Реактивният характер на тази сянка може да бъде същинско кълбо от нервна енергия. Тези хора винаги препускат напред, увлечени от горивото на мечтите си. Този вид характер неизбежно води до прегаряне, тъй като силата на фантазията, която тези хора се опитват да внесат в света, надхвърля границите на материалните възможности. Техният ненаситен глад ги вкара в все по-дълбоки и по-дълбоки проблеми, което едновременно с това подлага нервната им система на огромно напрежение. Неизбежният срив на този вид характер често е много драматичен и разрушителен за всички замесени. Шансът на тези хора се крие в това да допуснат другите във вътрешния си свят да се откажат от своята силно фиксирано мнение, силно фиксирана мания да осъществят мечтите си точно по начина, по който си я представят в ума си. И така прекрасна. Приключвам това видео с пожеланието следващите 6 дни. Наистина да усетиш импулса на твоите мечти. Не да се т.е. да се кореняваш с тях, така ще го кажа, а да усетиш импулса. Това, което е създало тази фантазия. Да почувстваш възможностите в света около теб, за начина да реализираш тази мечта и да направиш първата крачка към нея.
И както не видя, дилемата е да нали, планиране. Да, направи си план как да осъществиш, за да може да направиш първата крачка. Удръж този план леко, за да може той да се променя. И в никакъв случай не бъди твърдо вкопчена по точно конкретния начин, който си представяш, че това ще се случи. Не се привързвай към опаковката. Привържи се към съдържанието. Използвай тези 6 дни и подкрепата на всеобщата енергия да стартираш по градивен начин с себе си. Да започнеш своите мечти по градивен начин. Пожелавам ти успех и тази нова енергийна година за теб да бъде бъдваща твоите мечти и помагаща да еволюираш на друго ниво. До скоро!